Здравейте! И през днешния ден често ще има облаци около и след обяд отново ще има и места с превалявания. По-голяма вероятност за гръмотевични бури има в Източна България, както и в Стара планина. Ще се появи слаб в планинските райони до умерен вятър от юг-юго-запад, а максималните температури ще са между 20 и 25 градуса. На планините днес ще има временни разкъсвания и намаление на облачността, въпреки това и там в следобедните часове се очаква да превали на повече места в Стара планина, където ще има и гръмотевична дейност. Максималната температура на 2000 метра днес ще е около 7 градуса. Над Пиренейския, както и в повечето райони на Балканския полуостров, ще се развива купеста облачност и на места ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури. Облачно и дъждовно ще бъде времето днес в Западна и Централна Европа, а в Източна Германия, Чехия, Южна Полша и Северна Украина валежите ще са значителни. У нас утре отново ще превали по-интензивно в Централна Северна България. Температурите ще започнат да се понижават, но в югоизточните райони, където вятърът ще се задържи от юг, ще останат високи. През следващите дни отново ще има краткотрайни валежи, но те вече ще са на много по-малко места и ще са предимно слаби. Такава е прогнозата за времето от мен. Хубав ден!